Твой ден продължава след рекламите. 1 март в България празнуваме Баба Марта, слагаме си мартеници в Русия. Погребват опозиционера Алексей Навални. На гости ми е Иво Инджев, журналист. Здравейте, благодаря, че приехте. Добре, благодаря. Господин Инджев, чудих се как да започнем този разговор, обаче. Какво като символ погребва днес Русия за себе си? Погребва една надежда. Тя и съпругата на Навални казва, че той е бил човек, който винаги е имал надежда, винаги е бил иновативен човек на идеите, от когото се боят, както се вижда, дори посмъртно. Това е забележителен символ. Да се боиш от трупа на своя политически опонент. Не стига, че си го докарал до там да почине, дори да е вярно, че от внезапна смърт поради заболяване, в крайна сметка тя беше докарана от там, че... Това беше... Нашите зрители виждат църквата, в която ще бъде погребана. Да, беше изтезаван стотици дни в... както се изрази съпругата му в Страсбург, в една каменна кутия. Де-факто убийство се... Да, разбира се. По различен начин. Колкото и да се опитват да кажат, че това едва ли не е настъпила някаква естествена смърт за един 47 годишен мъж в разцвета на силите си, е ясно, че е резултат на този дълъг процес, на който те го подложиха на всякакъв вид тормоз, включително и психически, между другото. Те го облъчваха с музика, пропагандна руска, вкарваха му в моментите, когато го изваждаха от карцера, го вкарваха в килията психически неуравновесени, агресивни хора, които не му дават да спи и въобще го тормозат и така нататък. Всъщност те го бяха сложили в една килия с осъден за убийство, криминален престъп. Да, точно така. Представете си само как се заспива с човека на съседната населения креват в за Русия, тази ситуация. Навални означава надежда. Какво обаче означаваше за западния свят? Защото също може да бъде символ за по-скоро за гражданите на западния свят. Знаете, тази теза, че Европа и американските граждани се уморяват от войната. Има го този синдром на до кога се разправяме с цялата тая работа. Превръща ли се Навални в нещо като нов мотор, нова сила на битката? Ами посмъртно, може би, защото истината е, че той след пика на своята политическа популярност, когато не му позволиха да се кандидатира и за президент през 18-та година, а преди това 12-та година той беше в челото на протестите срещу онази нахална размяна между Медведев и Путин, която ушким нямаше да се състои, а той даже си промени и конституцията за още един мандат и се върна на власт. Та тогава бяха най-големите протести в Русия. Навални беше противоречива фигура за мнозина, включително и в чужбина. Имаше националистически залитения назад в миналото. Точно така. И по отношение на Грузия, и по отношение на Грузия, там има една игра на думи, която той беше използвал за грузинците, гризуни, което са гризачи. После той прие Крим, анексията, но всичко това се промени радикално, след като той влезе в затвора. Аз много държа винаги, когато има възможност да го казвам, защото за мое голямо изумление, като че ли мнозина въобще не са чули за това. А това са 15 точки, които той написа свой манифест, политическа програма, които всяка една от тях беше свързана с Украина, осъждането на агресията срещу Украина. Т.е. радикално промени в това отношение възгледите си. И затова в днешно време да му лепва това петно. Напротив, прави му чест, че той е извървял този път. Аз лично уважавам е хората. Да кажем, че хората имат право на промяна на. Разбира се, аз уважавам. Вижте, един дори от... изключително трудно когато си публичен личност. Любим пример, мога да дам веднага много примери. Генералният секретар на НАТО Солана е бил водач на антинатовски движение в левичарски в Испания. И става генерален секретар. Какво да ви кажа? Штауфенберг, който прави атентат срещу Хитлер на 20 юни 1944 година, е командващ на резервната нацистска армия. Той не идва от някакви опозиционни среди, но прави атентат и го почитат в Германия като върховен представител на съпротивата срещу Хитлер. Така че тези неща трябва да се отчитат и на Навални, това трябва да му се отдаде дължимото, а не да го замерят с задна дата с този упрек. Александър Литвиненко, Анна Политковская, абсолютно, убита контролно с два крушума в главата в асансьора в собствените си. Така и не се намери поръчителя. Кооперация. Борис Немцов, сега Алексей Навални. Става ли Путин все по-убеден в своята ненаказаност? Или тук по-скоро говорим в случая с Навални, да го разграничим от другите,
за вече такова притеснение, за изправеност до стената, до това да не знаеш как да реагираш. Вижте, Политковска убиха на рождения ден на Путин на 7 октомври 2006 година. Само секунда да поясним за нашите зрители. Политковска е журналистът, който разказва в книга, че Втората чеченска война в началото на първия мандат на Путин е започната от ФСБ с взривяването на две сгради в Чечня, с целта Путин да захрани своя собствен режим и да затвърди силата си няколко години по-късно, въпреки че тя беше в изгнание. Изключително популярна, честен човек, който чеченски терористи дори каниха за посредник, както беше със случая с Нортос театъра, с вземането на заложници, поканиха Политковска да преговаря, не вярват на службите и на хората на Путин. Тя беше много влиятелна като общественик и с страхотен имидж в Русия и в чужбина. Не случайно учредиха награда на нейно име в Брюксел. Немцов пък беше реалната противоположност във всяко едно отношение. Гражданин на света на Путин. Гражданин на света, говорещ свободно езици, който беше изключително рязък критик. Убиха го символично. Не случайно споменах за символиката на убийството на Политковска на рождения ден на Путин. Него пък го убиха буквално пред кабинета на Путин на Москва. На червения площад, да? Да, да. Тези следи остават и те се разчитат много ясно от хората. Сега пък Немцов го убиха, извинявам се, Навални го убиха с мъчение и накрая каквато и да е фактическата причина за смъртта му. Това е истината. Малко преди изборите и преди речта на Путлер от вчера, с която той се опита да се каже, предизборната му реч, с която той ушким се обръща към депутати, към Федерално събрание и така нататък, но всъщност говори на народа си и на света това, което той се надява по някакъв начин да го представи в по-добра светлина. Характерното за тази реч беше, че някакси за войната и за агресията, той не я нарича нито война, нито агресия в Украина, отдели може би една трета само от времето. През другото време беше пълно с обещания. Всичко в бъдеще време, как ще бъде розово. Изключително много прилича речта, особено когато говореше за загиналите войници, буквално на фашистските сборища от 40-те години. Един култ към смъртта се наблюдава в неговите речи, който все повече става такъв като акцент от театъра. Да, да. И това, цялата му пропаганда говори в този дух. Той дава просто тон. Той се опита вчера да се хареса на сънародниците си, всъщност, на първо място, защото той си дава сметка, че оттам идва най-голямата опасност в момента за него. Обеща реки от масло и мед и масло в страната си. Като всичко обаче, забележете, в следното наклонение. Трябва да, нужно е, необходимо е, не казва ще се случи. Нали, не поема такъв риск да обещае конкретните неща, за които говори, да вдига горната граница на смъртността в страната си, например. Как точно ще стане това в една Русия, която сега е 73 години и е много ниска спрямо от цивилизования свят. Той си дава сметка, че хората го знаят и го коментират. Да ви кажа, Песков, неговия говорител преди, така наскоро миналия месец, някакъв журналист се осмели да му зададе въпроса защо в Русия има толкова много бедност. И той изтърси следното, защото казва, ние още не можем да се оправим в Втората световна война. Поразително. Япония и Германия се оправиха. Германия за 6 години възстанови до военното си правителство. Да, победените, сринатите. Едната с ядрени взривове, другата с техния еквивалент. Напомня за нашите зрители, че брутният вътрешен продукт на Русия, имайки преди, че цялата Менделеева таблица е там, е по-малко този на Италия и то преди войната. Тя е по-малко този на Корея, която не се забелязва на картата без лупа. На Южна Корея. Накрая имаме една-две минутки. Идват избори в Русия. Навални е мъртъв. Основният друг опонент на Путин беше дисквалифициран. Няма да участва в изборите. Възможно е да не излезе от затвора. Фамилия Надеждин. Те и това отнеха. И Надеждин го махнаха. Какво очаквате да се случи в Русия в следващата една година, след като Путин спечели изборите? За това вече нямаме никакво съмнение. Възможно ли е имплозия на обществото отвътре, предизвикана от такива събития? Или говорим за продължаващ такъв режим? Има две версии. Едната е на Каспаров, който казва, че Русия трябва да загуби войната, тогава ще падне Путин. Има друга версия, която примерно застъпва военния коментатор Жданов в Украина, че по-добрият вариант е обратния. Най-напред Путин да си отиде, за да спре войната. Сега, никой от нас не знае бъдещето, но може да се позове на миналото за прецеденти и за аналогия. В Русия многократно се е случило, когато загуби война,
държавата да се разтърси, както е Кримската война 1853-56 година, потъва в дълбока криза. При загубата на войната от Япония през 1905 година, между другото, много аналогична от тази с Украина, защото има едно презрително отношение към онези там, да не кажа с какви имена са ги наричали, настъпва така наречената първа руска революция. При загубата на Първата световна война се разпада Русия. При загубата на Студената война се разпадна Съветския съюз. Така че има една повторяемост и една цикличност в техната драматична история, която според мен е не просто повод за аналогии, а направо е повод за изводи за неизбежното, че това нещо ще се повтори в тази държава. Добре, много ви благодаря. Журналистът Иво Инджев ни беше на гост и говорихме си за днешния ден, за погребението на Алексей Навални. Чухте господин Инджев, който каза, че Навални се превърна в надежда за бъдещето на руския народ и за, надяваме се, неговата демократизация най-накрая и за свалянето на Путин от власт и прекратяване на войната. Дали ти се получи така, предстои да разберем. Реклама, новини, продължаваме натам.